Здравейте, приятели на детайлинга! Аз съм Райно от Детайлинг България и с нашия екип сме подготвили една нова поредица информационни видеа, които ще предаваме от нашия склад. Видеята започват с една доста интересна тема, която би била полезна за всички, а и смятаме, че може би най-задаваните въпроси към нас са точно свързани с нея. И това са защитите, типовете защита, вакси, силанти, керамични покрития, кога какво се използва, кое е подходящо за вас, в кой сезон и така. Защитите може да ги разделим условно на три групи, да кажем. Това са вакси, силанти и керамични покрития. Ваксите биват твърди вакси, течни вакси и под формата на спрей бързи вакси. Сега ще ви разкажем какви са разликите и какви са преимуществата и недостатъците на всяка една. Като започнем с твърдите вакси, това са продукти, които са в малко по-твърда кремообразна форма, имат по-твърда консистенция, нанасят се благодарение на апликатор, който много често е в комплект с самата вакса. Да кажем, те са три типа на базата на карналуба, това е естествен восък, синтетични вакси и последното поколение вакси, които са на базата на флуорин. Карналубата, това е естествен восък, който придава завиден блясък на автомобила и извлича се абсолютно натурално от люспичките на една палма, която се намира в Бразилия. Затова и ваксите, които са с по-голямо съдържание на карналуба, са доста скъпи. Тези вакси имат голямото преимущество, че придават много дълбок и силен блясък на автомобили, които са с тъмен цвят. Там освен блясък може да говорим и за така наречения мокър ефект, който е доста често търсен. Негатив на тези вакси е тяхната издържливост след нанасяне. Обаче, ако вие сте човек, който си гледате така колата педантично и измивате правилно, това няма да е проблем. А и много често към всяка вакса може да намерите отделен продукт, който е бърза вакса, която освен, че може да съществува като отделен продукт, тя служи и за подхранване на основното покритие. Какво е състоянието на лаковата повърхност, как си поддържате автомобила, как го измивате и как го шофирате. Между твърда и течна вакса, разлика в нанасенето, да кажем, няма, просто едната се размазва малко по-лесно. Важно е да слагате малко количество, колкото да покриете детайла. Слагането на по-голямо количество в никакъв случай не е във ваш плюс, хабите продукт излишно, а и след това забърсването е доста по-трудно. За нанасенето на твърда и на течна вакса е задължително условие от автомобила да бъде измит и подсушен. Тогава вие ще неутрализирате всякакъв тип песъчинки и ще си гарантирате едно перфектно третиране, като това нещо задължително трябва да стане в затворено помещение. Много често ни задават въпроса дали е възможно да се използва автомивка на самообслужване на левче, така казано, да се измие там автомобила и да се прекара автомобила до гаража и там да се нанесе ваксата. Не е възможно, защото буквално за секунди, за минути се полепват агресивни частици по автомобила, които при забърсване на ваксата и при нейното нанасяне увреждат лаковата повърхност. За хора, които нямат време да полагат такъв тип вакса, нямат тези условия, ние препоръчваме бързите вакси. Бързата вакса е, така казано, доста ако може така да се изразим, разредена формула на твърдата и на течната вакса, но нейният огромен плюс е, че тя има мигновен ефект и се нанася буквално за минути върху целия автомобил. Може да нанесете на мокър автомобил да напръскате и да забършите, можете и на сух, пръскате на отделен детайл и забърсвате и получавате един чудесен блясък, водоблъскване и защита. Разбира се, всяко лесно нещо не е толкова хубаво, така че защитата със сигурност ще бъде по-слаба и устойчивостта на продукта, отколкото твърдата и течната вакса. Тук е момента при бързите вакси да споменем и quick детайлерите, бързите детайлери, продукти, които изглеждат по идентичен начин и които се нанасят по идентичен начин, само че имат няколко основни разлики. Докато ваксата има за цел да подхрани съществуващо покритие или да съществува или да направи отделно и ново такова, то Quick Detailer е доста така казано слаб продукт. Той придава по-малко блясък, по-малко защита, но пък служи за, ако имате отпечатъци от пръсти, разни петънца по лаковата повърхност, които са след измиване и които искате да премахнете и не е обосновано да минете автомобила наново, имате леки замърсявания, то тогава Quick Detailer е чудесен. В нашия екип сме установили, че с Quick Detailer е много приятно да се подсушава автомобила и то на места, на които може да има песъчинки. Тоест,
прагове, фалцовете на вратите, джанти, защото тъй като той е мазен, през самото забърсване, ако има песачинка, тя не прави такова сцепление с повърхността, т.е. не оказва негативно влияние върху лаковата повърхност. Твърди вакси на базата на флуорин. Това е иновация в детайлинга. Последните години, не знам вече колко минаха, 2-3, може малко повече. Това е изцяло химичен продукт, изцяло синтетичен продукт, който съчетава плюсовете на карнаубата и на синтетичните вакси. Представител на тази вакса е на Nagion Wax и така известната Soft 99, която дава 12-месечната. Плюса на ваксите с флуорин, освен водоотблъскване и блясък, че придават доста устойчиво покритие на лаковата повърхност. Имаме и друг тип синтетични вакси. Представител на тази вакса, в момент само че са доста продуктите. Представител на тази вакса е Ultimate Liquid Wax. Това е вакса на базата на 4, 5 или повече синтетични восъка. Няма натурални продукти като карнаубата и пак такъв тип вакса ви дава от всичко, не по-малко, но достатъчно, за да бъдете доволни. Тоест тя има издържливост, която е повече отколкото на карнаубата, малко по-малко блясък отколкото на карнаубата, нанася се малко по-лесно отколкото тези с флуорина. И общо взето много е важно при избора на вакси е да знаете имате ли помещение, колко време имате за да третирате автомобила, и какъв цвят е, как го измивате и точно какво търсите като ефект. Естествено, винаги може да се свържете с нас и ние да ви насочим, да ви зададем няколко въпроса и да разберем вашите специфични нужди. До тук с ваксите, важно нещо, че ваксите могат да бъдат използвани и от професионалисти и от любители. Много детайлинг студия предлагат защитата с вакса като базова опция след корекцията на лака и това наистина е един много добър бюджетен вариант, може да кажем, за да получите вие един лъскав, гладък автомобил. Дори с вакса, честно казано, на мен лично ми се е случвало, когато сме тествали продукти, да се получи лек ефект на попълване на много фини дръскотитини. Когато говорим за иновации, хубавото нещо в детайлинга е, че постоянно брандовете, големите брандове, които водят бизнеса, така казано, мислят как клиентът да бъде максимално доволен. Нов продукт, така казано, за детайлинг света е тази вакса на Soft 99, която има за цел да направи корекция лека на лаковата повърхност, т.е. много дребни дръскотини и дефекти да ги заличи, да ги попълни и има всичките качества на вакса, т.е. блясък, водоотблъскване и защита. Пак казваме, всяко нещо, което е лесно, не е толкова трайно. Няма как да очаквате от един продукт да направи чудесна корекция и да ви защити по най-добрия начин на автомобила, но за хора, които са любители, за хора, които искат бързо и лесно в пъти да подобрят визията на автомобила си, това е един чудесен продукт. Продължаваме с иновациите. Когато стартирахме преди 8 години, Детайлинг България, ваксите бяха само синтетични и на базата на карнауба, нямаше го флуорина и ги нямаше хибридните продукти. Какво значи хибриден продукт? Това е пак малко по-кремообразна или напълно течна формула продукт, който има за цел да допренесе за визията на вашия автомобил, като хибридното в случая е, че той е на базата на естествени восъци, полимерни восъци и силициев диоксид. Силициев диоксид, така наречения кварц, това е основата на керамичните покрития и силантите, за което ще говорим след малко. Но тези продукти, които са хибридни, пак са направени за любители основно и придават много добър блясък, водоотблъскване и осигуряват защита, като основно тук заради силициевия диоксид е, че са по-химически устойчиви. Тоест, ако някъде попаднете на лош препарат на автомивка или се обърка някаква консистенция или ви завали по-киселинен и агресивен дъжд или пък някъде има предпоставки за поява на водни петна, един хибриден продукт ще осигури повече защита на лаковата повърхност, отколкото някой който на базата на карнауба или други синтетични восъци. Друг бърз начин за ваксиране са продуктите, които можете да нанасяте на мокър автомобил в процеса на неговото измиване. Представител, може би бестселър в нашия сайт, това е на Nagion, Wet Coat, Build Hammer, Touch On
Angel Wax Dream On. Това са продукти, които правят буквално моментален филм, който водоотблъсква и дава блясък на автомобила, и то в процеса на измиване. Тоест, вие измивате автомобила, минавате основното измиване, докато той още е мокър, напръсквате абсолютно на мъгла, без да се концентрира продукта върху целия автомобил, и след това изплаквате обилно. При самото изплакване ще забележите огромната разлика в начина, по който водата се стича и по който изглежда автомобила. Хубавото е, че става за всички детайли, пластмаса, стъкла, лакова повърхност, джанти, т.е. напръсквате автомобила, изплаквате го и получавате вау ефект. Тези продукти са особено известни при ползвателите на автомивки на самообслужване, защото, както казахме, много бързо се придава много голям ефект. Просто тук е важно автомобилът да бъде напълно перфектно измит, защото все пак те са на базата на силициев диоксид и те имат защитна функция, и ако има мръсотия, я запечатват, като по този начин тази мръсотия ще я гледате като нещо транспарантно, като холограма на вашия автомобил, особено ако е тъмен цвят, няколко месеца, което не е най-приятното нещо. Всяка една вакса, независимо течна, твърда или бърза, се забърсва с специализирана микрофибрена кърпа. Под специализирана си има предвид, че тя трябва да бъде с къси власинки, да кажем както тази в комплекта на вакса на Джион. Трябва да бъде с къси власинки, защото дългите власинки биха ви усложнили процеса и биха направили замазвания, които не че не се оправя, но просто трябва да отделите повече време, и трябва да бъдат безшевни. Безшевната кърпа, лазерно изрязана, която гарантира, че вие няма да направите дръскотини и дефекти по лаковата повърхност. Преминаваме към следващата степен на защита, т.е. по-устойчива защита. Това са силантите. Така наречените силанти, тук имаме представител на FX Protect, това са продукти, които са по-лек вариант на керамичните покрития. Това са продукти, които са на базата на силициев диоксид, която е основата на керамичните покрития, но не се нанасят толкова трудно, сложно, колкото керамичните покрития, и не изискват чак такава подготовка. Силанта има основна цел да защити автомобила ви. Да, той предава блясък и водоотблъскване, но той не може да попълни дребни дръскотини, той не може да предаде толкова мокър ефект, колкото ваксата, и със сигурност на тъмни автомобили и на автомобили, които имат повече дефекти, можете да не останете напълно щастливи от ефекта, който получавате. Просто за силанта вече е необходимо колата да има една по-изгладена повърхност. Автомобила даже е добре да бъде коригиран, да бъде полиран, пастиран, за да може да получите максимален ефект от продукта и да се получи максимална адхезия, т.е. свързване на продукта с лаковата повърхност. Тези продукти са значително по-устойчиви на атмосферни влияния и на химически увреждания, и са буквално входа за максимума защита, която може да се предложи керамичните покрития. Силантите може да се намерят и пак под формата на доста по-лесни за нанасяне продукти. Chemical Guys имат толкова такива разработени формули. Имаме, дори тук хванах представител на Джион, който е за матова боя. Матовата боя и матовите фолия могат също да бъдат защитени. Този продукт QR на Джион е доказан. Той даже се използва като топ-коутинг, като финален продукт след керамично покритие, но съществува и като поддържащ продукт и самосиндикален. Измивате автомобила, подсушавате го и на единичен детайл напръсквате и я забърсвате. Това ще ви гарантира поне няколко месеца запечатване на лаковата повърхност и автомобил ще се смива по-лесно и ще се зацапва по-трудно. Преминаваме към най-високата степен на защита на автомобила, това са керамичните покрития. Керамичните покрития са продукти, които много еволюираха последните години. Те са на базата на силициев диоксид, т.е. на кварц. Както знаем, това е най-твърдото вещество след диаманта. И имат за цел да направят буквално глазура върху вашия автомобил. Тоест, нанасяйки керамично покритие, вие предпазвате лака от вече механични удрасквания,
Не говорим за нещо сериозно, говорим за някой, ако мине покрай автомобила с чанта, цип, при измиване, ако има песачинка. Тоест, появата на всякакъв тип дефекти е много намалена. Голям плюс на керамичните покрития е лятото, ако имате пътувания и се набиват мушици и не биват измивани веднага, остават едни такива сенки по самите детайли. Керамичните покрития предпазват до голяма степен тази киселина от мушиците да проникне в лаковата повърхност. Предпазват от водни петна, поява на варовик и пак, както другите продукти, които цитирахме, предоставят блясък и водоотблъскване. Въпросите керамични покрития последните години се апгрейднаха, така казано, и във формулата си има продукти, които добавиха и графен. Графенът е също вещество, което допринася за здравината на покритието. Не е толкова устойчиво, колкото керамиката, но отново допринася за блясъка и за водоотблъскването. Изцяло графенови покрития лично ние не препоръчваме, защото няма тази устойчивост, както керамичните. На FX Protect продукта, който се води, че е графенов, той е колаборация между стандартна, конвенционално керамично покритие и графен. Тоест един продукт, който ще ви даде доста. Керамичните покрития могат да бъдат еднокомпонентни, двукомпонентни, трикомпонентни. Специално Gyeon имат доста разширена продуктова гама с многокомпонентни керамични покрития. Тяхната функция е да даде максимално, т.е. да направите като подложка с едното покритие, да надградите с второто и с трето вече да постигнете перфектен финиш и блясък. Абсолютно задължително е при нанасяне на керамичните покрития автомобилът да бъде полиран и обезмаслен. Тоест няма как един автомобил просто да го измиете, да нанесете керамично покритие и да очаквате някакви чудесни резултати. Резултатите първо ще бъдат не толкова добри, защото това керамично покритие ще падне бързо, няма да има тази адхезия, правилното свързване към лака. Второто, което е, създавайки този невидим защитен слой, вие като ефект на лупа увеличавате дефектите. Т.е. ако има дръскотина на лака, нанесете керамичното покритие, шанс тази дръскотина да виждате като нещо по-значимо и по-голямо е почти 100%. Затова ние абсолютно препоръчваме и ви казваме, че е задължително да се направи правилна корекция на лаковата повърхност, да се обезмасли и след това да се положи керамичното покритие. Естествено, сами се досещате, че това нещо става в затворено помещение, в гараж. Важно да се поддържа точна температура, точен диапазон на температура, така да се изразим. В студен гараж не може да нанасяте керамично покритие, защото то се твърдява много по-бързо, не може да го забършите по правилен начин, не се разтиля по детайла както трябва. Затова помещението трябва да е климатизирано и ние ви съветваме тези покрития да бъдат нанасени от човек, който знае какво прави. Дали е професионалист или любител, няма значение. Важно е просто той да има механизацията, да има уменията, защото може би най-важното нещо при керамичните покрития е времето за забърсване. Ако това време прекалено много го оставите, вие може би трудно ще забършите керамичното покритие, а някои покрития, които са много твърди, пак има един представител на FX Protect Evolution, буквално ще остане като структура върху лака, което значи, че трябва да полирате ново автомобила. Ако пък го забършите по-рано, вие ще го съберете с кърпата и той няма да остане по лаковата повърхност. Важно нещо, когато забърсте керамично покритие, трябва да имате набор от специално пригодени за целта микрофибрени кърпи. Тези кърпи са с по-къси власинки, идеята да не замазват. Те са безшевни, за да не правят дръскотини по лаковата повърхност и на всеки 2-3 детайла е важно да сменяте кърпата. След това тези кърпи не може да ги използвате никога повече за лаковата повърхност. Ние казваме напоследък за джанти и така, но обаче той за джанти, ако са черен глан джантите, ще ги надраскате. И причината е, че в тези кърпи се образуват едни стъклени частици, това е така наречено, това е просто керамично покритие, което когато изсъхне, то се втвърдява и образува едни остри, ужасни като стъкалца в самата кърпа, които са изключително агресивни за всяка една повърхност. Т.е. тези кърпи или ги изхвърляте,
или ги ползвате за нещо много мръсно в вашия гараж или детайлинг студио. Така че имайте го това предвид. За един автомобил, който има 13 детайла в общия случай, са ви необходими 5 или 6 кърпи. По темата с керамичните покрития искаме да допълним, че макар че имаме огромна гама от различни варианти покрития, постоянно получаваме обаждания за една малка група покрития, които са водят специализирани, защото няма цена в сайта и хората им е интересно как могат да се здобият с тях. Gyeon, CarPro и FX имат разработени специализирани покрития, които се отличават с специфика при нанасянето и с много по-голяма трайност на покритието и с много по-изразен блясък и водоотблъскване. Тоест тези покрития дават доста над конвенционалните керамични покрития. Тези покрития обаче ние нямаме право да ги продаваме на хора, които не са сертифицирани. Сертифицирането става по не особено лек начин и може да ви разясним за него, като се свържете с нас. До тези покрития имат достъп само детайлъри, които са преминали успешно курс, зададен от производителя, и за това може да се каже, че ако наистина обичате автомобила си и искате да направите максимум за него, е ценно да се свържете с такъв тип детайлър, който да ви положи специализирано покритие.